не случайно, мисля, че тази среща започваме и този разговор започваме от белия фар на пристанище Бургас, символа на самото пристанище, който в 108 годишната си история наистина е имал много трудни моменти, като един от последните трудни моменти е периода до 2007 година с наистина изключително тежкото финансово състояние, с загуба от над 6 милиона лева през 2008 година. В рамките на последните 2 години и половина пристанище Бургас излезе на печалба 4 милиона лева за 8 месеца на тази година. Пристанище Бургас винаги е имало място и ще бъде водещ лидер както в Югоизточна България, така и в цялата икономика на страната. Резултатите на пристанищата влияят и върху възнагражденията на трудовия колектив. И най-големият успех на пристанището е откриването на контейнерната линия на най-големия контейнерен превозвач Мерск, който от юни месец прави ежедневни посещения на пристанище Бургас за сметка на сваляне от дестинацията на пристанище Солун. Минимум между 5 и 10% ще бъде увеличен приходната част, естествено, нали, и печалбата на дружеството от привличането на Мерск. Възможността, която предоставя и новата ЖП линия, рехабилитацията на Пловдив Бургас и магистрала Тракия, просто дават наистина приоритетно и превръщането на пристанище Бургас в ядро на транспортната логистика в Югоизточна Европа. Подробният устройствен план на зоната за достъп. От фара изключително много зелени площи, зелената инфраструктура, която смятам, че Общинския съвет ще гласува. Да, в момента сме на първо място на пристанище Бургас. Това от първо място ще започне зоната за достъп и морската зона на порт Бургас. Тези крабове, които ги виждате, жълтите, в момента са оценени, има разрешение от Министерството на транспорта да бъдат продадени като дълготрайни материални активи. Няколко месеца вече се извършва проект по демонтаж на насипообразовател, който ще бъде транспортиран с кораб и ще работи в железните мини на Австралия. УПИ-то за пасажирския терминал, паркинг и кръгово движение. Целта е зелената част на града, морската градина, наистина да влезе в пристанището. Като по проект в момента се движите по вело, вървим по вело, бъдещата велоалея. Тюневата магазия, съвместно дейност с новия собственик на Булгар Табак. Пейки, зелена, паркинги, морска гара, велоалея и яхтено пристанище и пасажерски кей. 330 метра е този кей, нали, първо и второ място, а трето и четвърто място – развитие на яхтостоянка. Магазия номер 1 – морска гара. Петна за заведение за отдих, развлечение. Рядко в света има пасажирско пристанище, от което от самото пристанище влизаш в центъра на града. Пасажирите идват, качват се на кораба и пак се връщат тук. Така както е в Генуа, Барселона и Истанбул. Мечтата ми беше да стана капитан или да следвам навигация в военноморското училище в Варна, но поради диоптър на очите беше изключително трудно, т.е. невъзможно, след което постъпих като студент в Одески институт за инженери на морския транспорт. Точно специалност управление и експлоатация на флота. И след завършването започнах номеровчик в пристанище Бургас, като от терминал Изток до терминал Запад нормирах труда на няколко хилядния колектив на пристанището.
първия колективен трудов договор, подписан в пристанището, първите стачки в демократично време, първите наистина реални строителства в пристанището в изпълнение на генералния план. От 2003 до 2009 година бях ръководител на експлоатация на новия терминал, терминал 2А. И от миналата година изпълнителен директор. В момента се обработва кораб 5000 тона с мека пшеница, която се съхранява в складовете зад нас. Тази година имаме 30 000 тона повече обработено зърно. Това число е ечемик, рапица и пшеница. Първите месеци бяха много трудни и няма ден, дори и в празнащите дни, в които наистина да няма един тон обработен. И сега също не са по-лесни, но наистина при една по-добра база и наистина ясни правила за всички, смятаме, че показахме, че пристанище Бургас може наистина да бъде лидер в пристанището.